Продължаваме с зрителската рубрика Държавата Абсурдистан. Знаете, това е рубриката, която правите вие, така че очакваме вашите снимки, видеа или пък сигнали на страницата ни във Фейсбук или пък на имейла на предаването utro@tv7.bg. След като бяха направени мартеници и дори вафли с образа на премиера Бойко Борисов, в Русе вече има кола, на чийто капак е нарисуван самият министър-председател. Нестандартната идея е реализирана от местен художник, а към возилото вече има интерес от купувачи от Холандия и Германия. Колата обаче не се продава. Опелът на Спиро Янкулов е една от главните атракции по русенските улици, откакто на предницата му е изобразен българският премиер. Собственикът на колата е решил да покаже по този нетрадиционен начин своето положително отношение към лидера на ГЕРБ. Идеята ми хрумна, поне съм фен на Бойко Борисов, уважавам го като премиер и като човек, който си върши съвестно работа. За да осъществи намерението си, русенецът потърсил услугите на местен художник. Илиян Илиев от години се занимава с графичен дизайн и се е специализирал в рисуването с аерограф. И каза, може ли да нарисуваме бати Бойко на капак? Каза, избери ми няколко подходящи снимки, карикатури, различни такова и аз ще си харесам заедно. После стигнахме до консенсус, че това ще бъде, защото е една от най-редовните му пози за мислен, нали? Кръстосаните ръце и така. Рисуването на лика на премиера е отнело на художника близо 3 дни. Първо с бяло се рисува, после нанасяш основния фон и докато изкараш всички бърчици и това, отива време. Така, тунингованият автомобил предизвиква различни реакции, но това не смущава собственика на Опела. Кефе са като го карам, защото младите като ме идат по светофарите и ми правят така, окей. Младежите го обожават, радват се, момичета се снимат с него. За абитуриентските бала ми искаха колата, не съм я дал, защото съпругата ми се сърди. Русенецът за сега не мисли да продава автомобила си, въпреки че има желаещи от Германия и Холандия да се здобият с уникалното возило. Познати на Спиро Янкулов вече са се амбицирали да продължат инициативата му. Първата заявка за подобен портрет върху автомобил е за лика на вътрешния министър Цветан Цветанов.